Bom, neto, não morreu você, lá, tiba, ó. Zé Nacional, na Rádio Veriga, foi com o Tijone, se não pique, Martins, faço. Това бяха централните обзорни новини на Радио Фокус Полунощ. С нас можете да се свържете на телефон 0882-802-802 или на електронната ни поща radiofocus@focus-news.net. Останете с програмата ни. Екипът на Радио Фокус ви пожелава лека и спокойна нощ. Радио Фокус. Националният информационен лидер.